В галерия Снежана. Ние се събрахме на същото място, където ще отидем и след този рожден ден, т.е. в Трикракото пиле. И там се оказа една много сериозна тайфа от мои съученици от 35-то. Това е руската гимназия, в която съм завършил преди не знам колко години. Колко? 30. Та, след тази среща ние почнахме да се виждаме все по-често и по-често. Те са прекрасни хора. Следващото стихотворение е написано за тях. Казва се "Царството на безсмъртната младост". Ще го прочете моята съученичка от 35-то, Ели, за която, както някои от вас знаят, съм написал първото стихотворение, макар и не любовно. Ели! Много вълнуващо, че съм първата жена, за която се писал стихотворение, и толкова разстройващо, че не е любовно. Няколко живота назад по посока на вятъра, която вечно се променя, се намира царството на безсмъртната младост, където живееха нашите ефирни души. Постепенно течението ни отнесе и бурите оставиха с косматите си черни пипала своите белези по нас. От хълма на приятелите, наполовина изкачен, наполовина спуснат, сега съзирам това царство. Пътят натам е прекъснат и то никога няма да ме приюти отново от безпаметните си ухания. Но неговата светлина ще озарява лицето ми винаги, когато се кача на хълма на приятелите и погледна назад през разлома на разстояние от няколко живота и безброй промени в посоката на вятъра. Искам да споделя с вас това, което виждам, за да никнат виолетки на хълма на приятелите и свежата трева да ни гали, докато гледаме разтеглените галактически течения на Млечния звезден път, който някога ще поемем без право на връщане. А до тогава идвайте на хълма. Няколко живота напред, няколко живота назад, наполовина преди върха, наполовина след долината на сенките, по посока на полудевия вятър. Там ще ви чакам. Това място е наше. Следващата песен, която ще изпълнят нашите приятели, се казва "Мотив". Тя е любовна песен, което, както Никола си написала, не се разбира дали авторът е влюбен повече в морето или се препоръждащото го веселие, или в определен човек.
Следващото стихотворение е писано отново в леглото, докато слушах шумът от водата в банята, докато Поли се къпеше. Тя някъде избяга. И така стихотворението се казва "Музика на водата". Ще го изпълни моята редакторка Лилия Симеонова, която му е дала по-прозричното, но пък по-точно име Поли по душа. Чувам водата, която се стича по теб. Слънцето тук ли? И отново. Чувам водата, която се стича по теб. Тя те прави да блестиш като слънце, което мога да докосвам с ръцете си. Водата се стича по косата ти, където мога да вдишам най-любимия аромат. Запазил твоята млада нежност. Тя отнема умората от ръцете ти и аз ги целувам в безвремието на нощта. Водата се стича по гърба ти, там, където най-много обичам да те галя. Тя отмива делника от ръцете ти и ги прави грациозни като балерини. Водата притваря очите ти, стича се по лицето ти и всяка капка изживява пътя на моята целувка. Устните ти се отърсват от думите, опоени от магическия шепот на любовта. Водата милва гърдите ти и ме кара да онемявам, докато ги гледам. Тя смъква от тялото ти погледите, заедно с кощунството на дрехите. Всяка капка е приказка за свободата, написана специално за теб. Водата тече и те облича в своето великолепие. И аз се унасям, заслушан в нейната мелодия. Всички вас, приятели на Пешо и на Поли, ви предлагам да вдигнем един малък тост за това нежното, мекото, красивото, което прави живота на Пешо умаен и което носи името Поли. За теб. И сега, след това прекрасно стихотворение, още една песен на Мистер Хайд, която Никола се представя последния начин. Една хаотично елегична пуберитетска песен, изпълнена с противоречиви настроения. Казва се Хроника. Бето изгасна залязо
И сега след едно стихотворение, което като наблюдавах собствения си образ в стъклото на прозореца. Автопортрет на вдъхновението. Ще го прочете един невероятен артист, който познавам сравнително отскоро. Малко по-късно ще разкажа за него. Заро. Добър вечер, скъпи приятели на Пешо и на Мая. Безкрайно съм благодарен за честта, която Пешо ми предостави, канейки ме тук тази вечер. Малко по-късно и ще ви пея, така че предлагам от бара вечер да почват да раздават сирането. Автопортрет на вдъхновението. В метрото, обърнат към прозореца на вагона, разглеждам образа си в огледало от мрак и опознавам собственото си лице. Върху него се наслагват бягащи кабели, светлинки и тръби. Те са като спомени, оставащи назад, където времето няма смисъл. Като филмова лента, изгледана на път през обороти, всичко се размива в безкрайни, леко полюшващи се вълни. Те са самото пътуване. Нищо не привлича погледа. Постепенно вълните избледняват и остава само моето лице. Разглеждам го като чуждо. То не е красиво. Изкривен във всички посоки нос, щъркнали очи, бръчки по бузите и под очите. Това не е интересен обект за разглеждане и аз се взирам в очите. Виждам дълбока, топла тъга, мека и кадифена, като музиката в лунната соната на Бетовен. Не издържам да гледам тях и смутнено отмесвам погледа си. Връщам се на лицето. То е обветрено от шеметната скорост на моето всекидневие. Тази скорост е изцедила всяка вдъхновена мисъл от съществуванието и оставила пустотата на умората да го изхвърли на безименния бряг на безпаметния сън. В него са се удрили режещи обиди, безразличие, насмешки, озлобление, агресия, простотия. Всичко това го е наранявало, направило го е грубо. Върху него се образувала дебела кора. Кора като обвивката на земята. Броня от гранитни скали за огненото й сърце. Кора скрила в дълбините си съкровище, океан, погълнал златните ламтежи на конкистата. Кора по краката на изпаднали в транс нестинари, защита от тъмгата на въглените. Кора като мазолите на оттрудени благородни ръце, загробели от грабавия камък. Тази кора трябва да предпазва нежната същност под нея. Поглеждам отново очите и там виждам смисъла на живота си. Те са станали дълбоки, влюбени, живеещи и вдъхновени. Виждам ласкавата гора, простора на върховете, където се диша леко, хоризонтът на безметежната свобода, мамещата картина на звездите, шумът на безпаметното море, бистрата снежна вода на потока, която обещава някога пак да се върне, мимолетната млада красота на цветята, неизвестните блуждаещи светлинки на гората, опиващия аромат на люляка. Мамещата песен на Славия някъде към 3 в лятна нощ. Нежните ръце на любимата, значещи много повече от всяка дума, очите й, поглъщащи моя образ, звънкият и смях, нейното щастие, греещо по-ярко от слънцето, добротата на атомските монаси. Откровението на приятелите, дълбината на неизвестна книга, прочетена на един дъх. Вълните на музиката, която гали душата. Метрото спира. Светлината на станцията е пуснала завеса върху огледалото. Останал е портрет на 2 очи. Взимам го преди да сляза. Рамкирам го с усмивка и слагам надпис. Автопортрет на вдъхновението. Искам само да ви кажа, че аз като пълен лаик в това как се прави книга, съм безкрайно възхитен от полиграфията, която държите в ръцете си, от фантастичната душа на Мая, която е въплатена в тази книга, и фантастичното приятелство на Петър. Благодаря ти, Петър, че създаваш красота на това отвратително за нас време, на това малко място, което всички обичаме и наричаме България. Благодаря ти. Заро го прочете невероятно. Аз съм изключително впечатлен. Бях му предложил да се съберем и да
му разкажа за това стихотворение. Той каза, че не иска. И аз го оставих да го прочете така, както той го чувства. Все едно, че аз го прочетох. По-скоро все едно, че аз го помислих. Все едно, че на много го написах. Уникално. За първи път благодаря ти, наистина. Все пак Заро е един от малкото професионалисти тук. Като изключим музикантите. За първи път гледах Заро в неговия спектакъл "Забравени от небето". Там с Бубата буквално забравихме да дишаме. Спектакъл уникален. Малко по-късно се запознах с, може би година всъщност, не малко по-късно, година. По-късно се запознах с Заро на друг негов спектакъл "Дон Жуан". И двата спектакъла могат да бъдат гледани в клуб на фоторепортера, съответно на 30 този месец и на 7, мисля, че февруари. На 7 февруари. Горещо ги препоръчвам. Те са невероятни. Темата за Дон Жуан винаги ме е вълнувала. Не с любовния аспект, а с търсенето на съвършенство. И тук ние с Заро имам много какво да си кажем. А сега той ще изпълни песента, която е от неговия спектакъл и се казва "Песен на Дон Жуан". И музиката и текста са на Ивайло Диманов. Това е важно да споменем. Това не е просто важно да споменем, а Ивайло специално ме е помолил да те поздравя за стихосбирката и позволи да изпеем тази песен извън рамките на моето представление. Тази вечер ти ще бъдеш Дон Жуана, обаче така ми изглеждат нещата. Аз само ще изпея песничката "Маестро музика". Животът, простете, е стара и дрипава курва. Аз съм случайен клиент в долнопробен мотел. Ще легне и той път с нея, макар че не струва. Да пием за всички красиви жени с ганарел. Да имаш красива жена е опасно безумство. По-страшно от стъпки в тиката нощ пред разстрел. Дори да ми сложат въжето последната дума, ще бъде да пием за всички жени с ганарел. Разправят, че всички жени по света си приличат. Това го е казал Фелдфебел с ум на петел. Единствено грозните могат до смърт да обичат. Да пием за страстните грозни жени с ганарел. Не вярвай, когато жена се кълне, че е вярна. Нима би повярвал на дявол с пришити крилца. На всеки от нас някой ден ще му сложат рогата. Да пием за нашите и не само наши деца. На всеки от нас някой ден ще му сложат рогата. Да пием за нашите и не само наши деца. Най-мръсната дума в моя живот е венчавка. По-мръсна от гибел в неравен среднощен дуел. Дочуеш ли Менделсон, Петре, бягане в чужда държава? Да пием за своя свободен живот с ганарел. Дочуеш ли Менделсон, братко, бягай в чужда държава? Да пием за своя свободен живот с ганарел. На здраве, куче такова.
Аз естествено не съм певец. Нали, предупреждавам, артист съм. Лошо. Лошо. Пешо, абе, знаеш ли какво много ми се иска да се случи някога? Напиши ми още един Дон Жуан. Имаш го? Готово. Следващия час е готов. Обещано е. Благодаря на Заро. Той е невероятен артист. Наистина в Забравени от небето ни разплака. Това е един моноспектакъл, който разказва за Родопите и наистина струва си да се гледа. И сега, за да не си помислите, че всички стихотворения са ми написани в ъглото, едно стихотворение, което е написано в офиса. И то се казва Музика на изгрева. Една сутрин изгрева беше толкова красив, толкова цветен, ярък, че просто то си изля. И някак си много го асоциирам с Милена. Тя е също така ярка, цветна, невероятна. Затова и помолих тя да го прочете. И сега Милена. Аз обаче искам да поуточня. Тук някакви Менделсони се рефрешнаха. Те ще се женят отново, така че ние ще им пеем на новата сватба. Моля, аплодисменти за младото семейство. Това е истина, не за друго, Поля иска да има нова рокля, за това. Поли каза ужас. Пожелаваме ви да сте щастливи така, както сте го изберете. Музика на изгрева. Започва като пробуждане на млада жена. Сънената й усмивка едва осветява небето. После пак малко по-силно. Разпуснала червени коси, тя се надига и златна лава потича от върховете на планината по улиците на града. Лицето на луната още гледа носталгично между завесите на тъмната зала, където мракът се прибира от нощна смяна. Гребен от вятър реше червените коси и те бързо променят цвета си, стават благородно златисти и галят свободата на простора със своята копринена лекота. Младата жена става от леглото си, изтъкано от огнени цветя, отхвърля завивката от звездно небе. Тя е ослепително необлечена. И аз не издържам да я гледам, свеждам поглед, изпълнен със светлина, енергия и обожание. Младата жена се изправя, сенките на сградите се смаляват пред нейната красота, коленичели с лица към земята, като слуги на божествен китайски император. Музиката от песента й ни омагьосва с утрената си свежест. Това е спомен за песента на сирените, които не веднъж са обещавали на моряците неземни, вечни наслади. Това е миг от сътворението, достигнал до нас чрез музиката. Това е завръщащият се кораб на нейния любим. Това е изпълнената клетва за вечна любов. Това е самия смисъл на надеждата, същността на младостта. Това е връщането към началото. Песента на изгрева дарява всичките ми сетива, спокой, увереност и сила. За да я чуеш, просто трябва да си искрен. Ето, сега чувстваме едно и също. По-близки сме от всякога. Това е толкова красиво. Никога няма да се повтори. И сега следващата музика е на Делпадър.
Аз обещах да разкажа как съм се запознал с тях. Това отново беше в галерия Снежана, това отново беше едно от най-скъпоценните неща, които са се случвали през живота ми. Не познавах името им, не познавах музиката им, бях по случайност на техен концерт, но Снежана ми каза: тук непременно трябва да дойдеш. И аз я послушах, защото тя никога не ме е подвеждала. Наистина присъствах на концерта и почти през цялото време, вместо да слушам и да се наслаждавам, аз писах. Тяхната музика предизвика в мене такова изригване от емоции, че не можах да спра да пиша. Това, което написах, след това им изпратих. И така се запознахме с тях. Бих искал да говоря с часове за тях, какви хора са, каква е музиката им, но това е безмислено, защото ще бъде изключително бледо в сравнение с истината и сравнение с това, което те изпълняват като музика. Затова ще остава музиката им да говори вместо тях. Дами и господа, Делпадо. Искам да изправя една песен, която се казва "Сън на нощта" или "Мечта на нощта", в която се пее за любов, разбира се. Аз съм любовта, която те сънува нощем. Аз съм този, който те чака всяка нощ. Аз съм този, който когато теб те няма, сърцето ми плаче. Yo soy el amor que cada noche yo te sueño. Yo soy aquel que cada noche yo te espero. Yo soy aquel que cuando tú no estás, mi corazón no se para de llorar. Yo soy el amor que cada noche yo te sueño. Yo soy aquel que cada noche yo te espero. Yo soy aquel que cuando tú no estás, mi corazón no se para de llorar. Mira que te miro yo, mira que te estoy mirando, mira que te llevo aquí, mira no lo sabe cuánto, mira que te miro yo. Mira que te estoy mirando, mira que te llevo aquí, mira no sabe cuándo.
Благодаря ви. За да възстановим баланса, следващото стихотворение също е писано в офиса. Много странно, защото обикновено човек е в офиса през деня, а пък стихотворението явно съм пътувал някъде с голяма часова разлика, защото стихотворението се разказва за пътуване в нощта. И като нощна птица съм помолил да го изпълни Христо. Покой с небесен балдахин. За последно, преди да изчезне, като мистичен огнен октопод, то разпръсква кърваво червено мастило и ни развлича с неповторимите картини на залеза. Спектакълът трае само няколко мига и после бързо помръква. Дневното представление е приключило, след овациите на лястовици и връбчета всичко е утихнало. Хорът на жабите освирка от нощните птици и на щъркелите е заповядано да въведат ред. Сцената е опразнена, за да се подготви вечерното представление. Само няколко звезди, като забравени прожектори, рамкират залата на сътворението. Намерил свободен простор за лодори, вятърът се опитва да издуха завесата от нощно небе в стаята ми. Облягам се на прозореца и вдишвам дълбоко. Очите ми свикват с тъмнината и вечерното представление започва. Любопитната луна така си е накомунила от балкона, че всеки момент ще падне в езерото. До нея малкият принц е полегнал на неизвестна планета и си играе с звездни гухарчета. Докато танцуват като вакханки, светулките намигат влюбено на своите ухажьори. След края на концерта, щурците са налягали уморени по масите, които бръмбарите се опитват да разчистят под приключилата веселба. Публиката търси осамотение и по горските алеи всеки намира свой собствен път към светлината на щастието. Пияните копита на уморен сатир все не оцелват пътеката и се припъват с спалия мрак. Долу в равнината концертът продължава. Кавали или житото пее. Чувам как царевицата расте, напоена от лунната магия. Спуснали вуали от цветове, феите тихо спят в легла от рози. Мравки войни стоят на стража под тях, присмивайки се над съдната ни слабост. Огнището се прозява към небето и жаравните му очи потъмняват. Въздухът тръпне от прохлада и кичи пажи с кристални капки. Измеренията не издържат да стоят изправени и всичко се променя. Потъвам в уютна прохлада, където сънът ухажва красотата. Лека нощ! На всички, които желаят, са добре дошли. Ние след приключването в студиото ще продължим в Трикракото пиле, както споменах. Заведението е на наше разположение изцяло. И освен това имаме 10% отстъпка от цените. За съжаление няма да има никакво хапване, макар че аз съм приготвил някъде 10 кг соленки. Но няма да има салати и пържали. Така че ще наблегнем на пиенето. Освен това исках да спомена, че всеки, който хареса картините на Майя, би могъл да се здобие с тях. Тя би платила нещо за това. Така че сте добре дошли, стига нещо да ви грабне, тъй като тя сама не би ги представила, но купувайте, картините са уникални. Сега ще ви изправя едно малко по-весело парче от предишното, защото видях, че няколко човека се прозяват на предишното. Така да посъбудим малко духа и телата. Следващото парче се казва Побре Мигел, което значи бедният Мигел, но всъщност той не е беден, в смисъл, че няма пари, а по-скоро, че го съжаляват, но няма за какво да го съжаляват, тъй като той изчезнал и отишъл в планината да живее на Баира. И не искал да всеки питал къде е, няма го. Къде е? В планината. И той си останал там, пил си кафенце, живел си чудесно и всъщност всички му завиждали. Така че по-скоро иронично. Побре Мигел.
cuentas me he visto amigue canales que dicen que feliz en la montaña, que hace mucho tiempo que no sale. Dice que feliz en la montaña, que hace mucho tiempo que no sale. Ayer estará pasando en Prove Miguel, que hace mucho tiempo que no sale. Él estará pasando en Prove Miguel, que hace mucho tiempo que no sale. La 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 la. Me dicen que Miguelito, entre nosotros se encuentra muy extraño. Me dicen que Miguelito, entre nosotros se encuentra muy extraño. Él dice que feliz en la montaña, que se está convirtiendo en ermitaño. Él dice que feliz en la montaña, que se está convirtiendo en ermitaño. Ay, ¿quién estará pasando al Prove Miguel? Que hace mucho tiempo que no sale. ¿Quién estará pasando al Prove Miguel? Que hace mucho tiempo que no sale. La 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 la. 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 Pasa. Toma, toma. Me dicen que Miguelito, ay, su montaña no quiere ya salir. Me dicen que Miguelito, ay, su montaña no quiere ya salir. Él dice que se hace su cafelito, ay, se toma ella hasta su vinito. Ay, que le estará pasando en Prove Miguel, que hace mucho tiempo que no sale. Le estará pasando en Prove Miguel, que hace mucho tiempo que no sale. La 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 la. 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 Прави да спомена, че това е другото нещо, което харесвам безкрайно в тази група. Има едни разказчета за самите песни. Те са толкова увлекателни, почти колкото и песни. Много ги харесвам. Чувствам се като дете, което очаква да чуе приказка. Така се чувствам. Също така, като почнах за картините на Мая, забравих да спомена, че отвън могат да се купат и дискове на Асен Милена и Делпадра. А сега, следващото стихотворение се казва "Какво е да обичаш". Някои хора не знаят какво е това чувство. Самия аз го написах след като разбрах какво е за мен това. Отне ми много време и цената беше много висока, но си струваше. Ще го изпълни Ели. Какво е да обичаш? Ако не знаеш, няма как да ти го обясня. Но ще опитам. Ето. Това е дълбината на небето, необузданата стихия на морето. Луната – сладък трепет за сърцето. На слънцето безкрайните изгарящи полета.
quien veía la cova, quien veía que tú es, a quien veía la cova, que tú, ay, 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 que tú. Благодарим ви. Благодарим ти, беше... Добре, не разбрах. Още или не? Още. Дали излезе, че се натискаме сега тук да седим сам? Притесни ъгъла. Помниш ли я това песен? Притесни ъгъла, ако е женена добре, ако е женена още по-добре. Добре, ще ви изправим още едно парче от нашия албум, което се казва Ринкона Мена, или преведено на български Притесни в ъгъла. Ако мъж жена, добре, ако не е, още по-добре. Браво. Стъпна по-добре, слушай. Para mí siempre será a mayor de mi riqueza. Para mí siempre será a mayor de mi riqueza. Es tenerte cosas bellas, ya mi amor de compañera. Es tenerte cosas bellas, ya mi amor de compañera. Arincona, vena, échame la rincón, que casada la quiero, se soltera mejor. Se soltera mejor, se soltera mejor. Arincona me da, échame la rincón. Arincona me da, échame la rincón. Que casada la quiero, se soltera mejor. Se soltera mejor, se soltera mejor. Arincona me da, échame la rincón. Me llamaste criminal porque te quité cuchillo. Me llamaste criminal porque te quité cuchillo. Yo lo hice por tu bien, por no verte de un precio. Yo lo hice por tu bien, por no verte de un precio. Arincona, nena, échame la rincón, que casada la quiero, se soltera mejor. Se soltera mejor, se soltera mejor. Arincona me da, échame la rincón. Arincona me da, échame la rincón. Que casada la quiero, se soltera mejor. Se soltera mejor, se
de viejo que se vende más para arriba. Es lo que se vende ahí, sonará de la China. Es lo que se vende ahí, sonará de la China. Arincona, vela, échame arincón, que la sala la quiero, se soltera mejor, se soltera mejor, se soltera mejor. Arincona, vela, échame arincón, arincona, vela, échame arincón, que la sala la quiero, se soltera mejor, se soltera mejor, se soltera mejor. Arincona, vela, échame arincón. Благодаря ви. Ами това е. Всички хубави неща свършат бързо. Много благодаря, че бяхте тук, за да мога да ви споделя това, което чувствам, това, което обичам, това, което съм изпътешествал, това, което съм видял. И сега ще пуснем една песен на една приятелка, която е в Лондон и не може да присъства, иначе би я изпяла. Те са всъщност дуо, което се казва Земела. Имат божествени гласове. Земела е древна тракийска богиня и тяхна интерпретация на чичовите кони. А през това време ние с Майя ще се видим с всеки от вас, който има желание да му напишем нещо лично, освен нашите подписи в книгите. И общо взето имаме свободно време до 8 часа, когато трябва да освободиме клуба, за да може той да се подготви за следващото представление. Още веднъж поклон пред вас. Вие сте смисъла на живота ми и аз наистина много ви обичам.